Здравейте и добре дошли отново в нашата рубрика Irsa Talks. Днес наш гост е народният представител Деница Симеонова от Продължаваме промяната Демократична България. Тя е активен глас за младежките политики, както и гражданското участие. Днес в нашия разговор ще си поговорим малко повече за ролята на младите в политиката и реалните възможности те да бъдат част от процеса на вземане на решения. Благодаря ви, че сте с нас. И аз благодаря за поканата. Като за начало, бих да ви питам нещо, днешната политическа среда, кои теми, свързани с младите хора, ви се струват най-системно подценявани от българския парламент и каква е причината, ако има такива съпад? За огромно мое съжаление, една от тези теми е темата, свързана с психичното здраве на младежите. И един наскорошен случай в баташкото село Нова Махала, трагичен за съжаление, показа и беше една огромна червена лампа за обществото, колко много работа има не само парламента като институция, но и изпълнителната власт и всички свързани организации, институции с това да работим за превенция на такива ситуации. Всъщност продължаваме промяната като партия още с появяването си в първата програма, с която се явихме на избори, заложи безплатен достъп на всички ученици до медиатори, до психолози и логопеди. Има още много работа в тази посока, най-вече защото трябва да се и подготвят добри детски психиатри, психолози. Има недостиг. Сега всъщност покрай този трагичен случай започват да излизат и данни, които са обезпокоителни, въобще за липсата на такива професионалисти, които да могат да се занимаят адекватно. И тази тема не само е табу, все още тя е избягвана съвсем нарочно, според мен, от много от политиците, и това трябва да се промени. И всъщност е една от целите ми в предстоящата кампания и надявам се в бъдещата ми работа отново в парламента, не само да се осигури качествено законодателство, което да подпомага това, но наистина да се работи и с младежките организации и гражданското общество в посока на осигуряване на механизми за превенция. На глобален мащаб знаем всички, това не е също решен проблем. UN Youth Office ще излезе скоро с официална инициатива и резолюция по темата, така че целият свят в момента се бори с този проблем, а България все още изостава. Ще си позволя да маркирам още две теми в тая посока, въпреки че, ако трябва да съм честна, темите подценявани, свързани с младежите, са много повече, вероятно. Но свързано и с психичното здраве, всъщност как прекарват свободното си време младите хора и има ли достатъчно осигурени от държавата и възможности и наличие на спортна база или достъп до култура, до изкуство. Тук пак ще дам пример с нещо, което сме направили не за друго, а за да покажем къде според мен трябва да се върви. В кабинета Петков 2022 година въведохме първата национална програма за спорт и изкуство, която е финансирана от държавата. Какво значи това? Да има условия за младите хора след часове в рамките на училище да могат да избират между различни културни или спортни дейности. И да, спортът, достъпа до изкуство, това са начини всъщност младите хора да влеят огромната енергия, която имат в нещо градивно и положително, а не в насилие, зависимости, която е една друга огромна тема табу, до която предполагам също можем да говорим много, и въобще как да насочим и канализираме енергията на младите в нещо положително. Как тази програма не само да бъде продължена, да бъде надградена, да се види какво е работило, какво не е сработило и всъщност да има една последователност, независимо, че сме свидетели на такава политическа криза и турбуленции, добрите неща да бъдат продължени.
за мен това е един минимум, който дължим на младите хора в България. И от моите срещи и посещения на студенти тук в парламента, работата ми с организации, които представляват младежите, винаги излиза темата за пазара на труда и реализацията на младежкия потенциал по най-добрия начин на пазара на труда. Има глад за кадри, фирмите казват търсим качествените хора, от друга страна подготвени ли са достатъчно младите хора чрез образованието, което им предлагаме и предоставяме като държава, да отговорят на тези изисквания. Успяваме ли с развитието на технологиите на света в момента да направим така, че младите хора да имат един по-лесен, по-бърз и бих казала пряк достъп до пазара на труда, без да говорим за пореден път между бизнес, млади хора, университети и политици, че има скъсана връзка. И да, например, STEM кабинетите, това, че все повече се въвежда използването на технологиите в училище е добра стъпка, но според мен е далеч достатъчно. Имаме още много работа и там. Да, наистина доста важни теми засегнахме. Ние като младежка организация Самото на извън, както се казва, учебната зала, се опитваме да обогатиме младите хора, извън класната дейност. Така че наистина ще се радваме и занапред с вас и с ваши колеги да се партнираме в това да срещаме младите хора с експерти. Но също друго нещо, което е важно, поне в последните месеци, е именно доверието към институциите. И как всъщност то се изгражда с младото поколение. Защото сме в среда на политическа поляризация и честа смяна на приоритет. Постоянно се говори за младите, за младите това, но често не се говори с младите, нещо да се прави. Нещо мнение. Това доверие се изгражда много трудно, пак ще се върна и на геополитически аспект, където виждаме, че в световен мащаб доверието в институциите, не само в политиците, въобще доверието в традиционните системи, които има в света, е критично ниско. И тук не помагат определени действия и на политици, и на институции. Например, за мен изключително негативен пример в тази посока е когато един президент прекъсне своя мандат, за да влезе в политическа роля. По този начин младите хора или въобще гражданското общество не знае, гласувайки за следващ президент, дали това не е пореден опит някой да реализира политически амбиции или действително е човек, който иска да работи в тази институция за тях. За съжаление, израза за хората го използва една политическа личност популистки, но аз наистина ще кажа това, че институциите в момента не изглежда да работят за хората, а хората в момента работят за това наистина да градят от основи гражданското общество и да някой път неправителствения сектор и всъщност организациите да изземат ролята на държавата и то по най-болезнени теми. Домашно насилие, зависимости, психично здраве, каквото се сетим. Така че за да се върне това доверие, което е, пак казвам, в критично ниска точка, начините са единствено през засилване на връзката между гражданския сектор, между неправителствения сектор и институциите, и партиите. Защо е необходимо това? Не само защото аз вярвам, че трябва да има обратна връзка и всъщност идеите да идват от хората и ние тук да решаваме реалните проблеми, които имате вие като, да кажем, представители на младежите или като студенти, а не това, което ние като, примерно, представители на политически формации искаме да реализираме. И когато гражданското общество усети това сближаване, усети, че някой наистина се интересува и му пука и въвежда в действие тези
тези теми и проблематики, тогава вече малко по малко може да започне да има повече доверие реално от хората към политиката и политиците. И да, също гражданско образование, да знаят хората още от младежка възраст, още от училище, какво правят тези институции, какво можем да поискаме ние от народния представител от нашия регион, имаме ли право да изискваме от този човек, да му търсим отчет, какво е свършил, какво не е свършил. И затова си мисля, че посоката е и през протестите, и през гражданско образование хората да изискват повече и всъщност да успеят по някакъв начин, надявам се, да разчупят този мит, че институциите са затворени, отдалечени от хората, че те нямат право да питат, нямат право да искат. Напротив, даже в предварителния разговор с вас всъщност си говорихме за един интересен пример от щатите, в случая позитивен, който е Американския конгрес, в който всеки един гражданин, без да има записан час, без да има уредена среща с представител в Конгреса, би могъл да влезе, да поиска отчет или да зададе въпрос. Това е пътят и обединението всъщност на всички граждани в организации или в представителства, които пък обратно да търсят и да искат от тези институции отчетност. Да. И в тази посока ми беше доста интересно, тъй като вие нееднократно давате акцент върху значението на гражданската активност извън изборния цикъл. И тази активност може да се култивира и чрез младежки организации. И как според вас може държавата заедно с младежки организации да си партнират в тази посока? За мое съжаление, липсват все още ясни, прозрачни, истински механизми, по които младите хора, репрезентирани чрез техните организации, представени чрез техните организации, да могат да работят директно с институции. Давам пример. Дори когато е на лице, да кажем, някакъв консултативен съвет, в случая ще дам пример с Столична община, какъв консултативен съвет по младежките политики в Столична община, оказва се, че така са били направени правилата, по които работи, че начало на този съвет да е човек от партия, политик, който трябва да реши кога, по какви теми да го свика, кого да покани и прочее. Всъщност това обезмисля изцяло идеята на този съвет, който е млади хора да бъдат представени там и да защитават своите интереси. За щастие това беше променено, имаше гласуване по инициатива всъщност и на младежи от Продължаваме промяната за промяна на този правилник и за да може наистина младите хора да оглавят органите, които се предполага, че ще ги представляват. И от тук още един пример, който може би вие и ваши със студенти си спомняте, когато се дебатираха промените, свързани с Закона за образованието в парламента, беше даден достъп на млади хора на парламентарната комисия по образование да бъдат на масата и да коментират, но веднъж, когато бяха на масата, най-безцеремонно и за съжаление нагло им се задаваха въпросите: ама чакайте малко, какви сте вие, имате ли 18 години, можете ли да сте тук? Искаме, когато се създават механизми и се дава достъп на младите хора на масата, наистина да бъдат чути, да се вземат техните предложения и отношения и коментари на сериозно. И това да не бъде проформа, защото всеки може да каже: ама те, младите хора, те бяха там. Или някои партии казват: ние имаме младежки организации. Имат ли обаче тези организации или тези механизми, които са създадени, реална възможност да направят някаква промяна, всъщност да се борят за това, за което искат. И положителни бяха за мен събитията от декември
2025 година с протестите, с много активното участие на поколението Gen Z, на обединение на студентите и въобще млади хора, които видяхме активно заявиха гражданска позиция. От тук нататък смятам, че това само ще расте, че ще става все по-обединено. Пак казвам, ще се изградят реални механизми, които да дават представителство на тези млади хора, защото другото е, за съжаление, подвеждане на младите, че имат думата, докато всъщност решенията се взимат вместо с тях, вместо тях. Добре, сега като към края, нали, вече къде според вас в системата, ако е в системата, разбира се, най-често се затварят вратите пред младите? Когато поставят на удобни теми. И много се изговори за участието на младите хора в политиката напоследък, за листи, за ще бъдат ли там, как са представени. Аз винаги от самото стартиране на моята политическа дейност съм вярвала, че младите хора имат място и в парламента, и в различните институции, точно защото представят различната гледна точка. Дават мнения по теми, които много често биват игнорирани. Връщаме се отново и на началото на нашия разговор. Младите хора не се страхуват поред причини да поставят радикално въпроси, които иначе обществото ни по някаква причина отбягва. Така че те имат абсолютно място, имаме място във всички политически процеси, защото поставяме не само неудобните теми, поставяме различни теми, темите, които нас ни интересуват и те не винаги могат да са разбрани по същия начин или по най-добрия начин от представители, с които има, да кажем, огромна възрастова разлика. Така че вратите се затварят, но пък младите има и креативни начини да се отварят тези врати. Ето социалните мрежи, обединенията, които се осъществиха, които може би преди години само нашите, поне моите родители в процесите на 90-те са ставали свидетели на такива големи студентски съдружия. Това е пътя и тогава все повече врати ще са отворени, защото ще се види, че младежите са фактор, който не може да бъде прескочен вече. Разбира се, много правилни думи. То има и такъв парадокс. Младите не разбират, но имаме нужда и от младите, както се казва. Така че наистина ви благодаря много за това, че бяхте днес с нас. И се надявам още много срещи да имаме и да си партнираме за напред. Благодаря ви още един път. И аз благодаря, че отваряте вратите за вашите колеги на институции, правите подобни срещи и запозната съм с останалата част от дейността ви. Наистина се опитвате да сближите гражданския сектор, младежкия сектор с институциите и да подкрепите младите хора в това да разберат по-добре как тези институции могат да са им полезни. Така че пожелавам и на вашата организация все така добро, стремглаво развитие, много по-висок, още по-висок интерес от младите хора към това, което правите. Пътя е, вярвам, точно през подобни инициативи. Благодаря ви много.